Пътят към една нова усмивка рядко започва лесно. Често започва с притеснение, с липсващи зъби, с поглед, който избягва огледалото, с ръка, която прикрива устата при смях, с усещането, че всички забелязват, с нежелание за усмивка, с мълчание, което се превръща в навик, с желание да се скриеш, с отлагане, ден след ден, с усещането, че вече е късно, че няма връщане назад. Но всяка седмица в CityDent десетки пациенти правят първата стъпка. Заедно с доктор Ситнов се създава ясен план за лечение и естествена усмивка. Постепенно започват да се появяват нови истории. Една след друга, тези истории се превръщат в снимки, в постове, в благодарствени думи на доволни, усмихнати пациенти. И тогава идва промяната. Погледът се връща, смехът се появява отново. CityDent Пазарджик. Дентална имплантология с опита на доктор Ситнов.